Каршеринг в Несебър. Да, правилно чу. Намираме се пред хотел Сол, където имаме удоволствието да ти представим нашия първи каршеринг автомобил в града. Изтегляте приложението от Google Play или App Store. Отваряме го и намираме на картата автомобила. Сканираме QR кода, натискаме бутона "Започни пътуване" и автомобилът се отключва. Вече може да влезем в колата. След като се качите в автомобила, отваряте жабката, където ще намерите ключове за колата и документи. Запалвате автомобила и сте готови да потеглите. След приключване на вашето пътуване, паркирате автомобила на мястото, откъдето сте го взели. Изключвате го и прибирате всичко в жабката. Снимате автомобила и приключвате карането. Понеже се грижим за вашия комфорт, може бързо, лесно и удобно да използвате нашия автомобил през приложението Top Mobility. И колко яко! Всичко се случва изцяло през телефона.